Здравейте! Сървъра ни го даде един приятел. И играеме само ние двамата, на никой не даваме сървъра. Играеме Survival с Васко Нитрото и Бубо Турбото и той какво прави пред мене. Това е Васе. Оп, он таган съм. Не се пее така, брат. Как? Смерак. Аре да събираме дърво. Чекай, аре да си правим къща под земята. Аре на дървото, те това там погони го, какво е хубаво. Той ти си едно дърво. Поне съм по-голям от тебе. Да, всъщност верно по-висок от мене. Така, и сега почваме да копаеме. Трени дърво за кирки, бе, ние не сме луди. Ти не си добре като мене. Казвам, дири аз. Цепка, бе. Ей, ти, се тая. Трябва да си направим ферма, да тепаме крипър и Майнкрафт сървъри. Дали как ще тепаме Майнкрафт сървъри? Не знам. Вас е тук на крафтинг тейбъл. Чекай, аз си взимам дърво. Аз имам, бе, ще ти дам. И аз събирам да имаме. Те готово. Имам достатъчно. Имам 6. Ще го направим на преработено дърво и забих. Не, вече не съм. Това не бех забил, просто не мога да мръднем. Аз имам 2 кирки, за тебе не знам. Имам и семена и забравих къде Аз ще си вземем такова камък. Железо толкова бързо не мога да си вземеш. Какво не мога? Железо не може да си направиш толкова бързо. Това няма как, освен ако не съм бил на креатив, което не съм направил и верно не съм направил. Току-що влезнах. Къде си влезнал, бе? У земята. По земята вика. И стържем камък с ръката си, защо нема с какво да го такова. Как не те срама, аз тук ти строим подслон, ти ми се правиш сега на отворен. Не се правим на отворен, аз се правим, че правим нещо. Васе, имаш ли тако? Събирай камък за печка. Я събрах, ама не дойде от мене, сигурно защо не имам кирка. С ръка не става, дай ми кирка. Къде си? Те ме е. Къде си, бе, момче? Не, за тебе. Васе, виждам 3 ендермана. Да, бе, не го е от теб. Че те хипнотизира. Дай ми кирка, бе! Ма къде си, бе? Тебе! Ела върху крафтинг тейбъл. Тебе! Ма не те, бе, не те, спарете има. Нема те. Отгоре подскачам, не ме ли видиш? Ама бъгнало ти се, влези наново. Чекай да си направим. Телно изчезва като го поставя. Добре, я излизам. Чекай да си фърлим всичко. Да ми го вземеш и после да ми го дадеш. Аз и него не виждам, макар. Сега сървърът ти е добре. Теме! И всичко си е наред. То ми обижда сървъра, как не те съм? Какво за сървъра съм? Той не е мой, де. Къде си? Правим къща, сигурно. Къде? Ела пак при крафтинг тейбъл. Аз съм на крафтинг тейбъл и си крафтвам дърво. Аре, ако искаш си крафтни главата към мене. Защо? Да вземеш кирката. Чекай, аз си правим сега, вече не ми е нужно. Взима после ще ми дадеш една кирка. Но, добре. Трябва да намерим такива получих ачивмент. Браво. На тия, и аз си напри. Фърг. Да ми беше фърлил здравата. Да, бе, ще се прецакам. Я отивам да майнвам. Ела, бе, ела. Васе, аз вече мога да направя печка. Ти събери дърво да направим такова. Колата да си направим печка. Аз имам дърво. Ама не преработено и преработено. Добре, аз имам преработено. Значи сега ми трябва не... Аз след малко ще уча. Добре, значи след малко ще правим и клипа. Добре. Това беше тъпо за телевизия. Вас е това една телевизия. Снимаме за YouTube. То YouTube
YouTube е най-големия канал в света. Абе, хора, тук ли... Дири, аз па нещо откачих. Добре, в следващия епизод може да си правим вече къщи от дърво или... да, от Аз дърво. имам 5 дърво, вече 6 не обработен. И яката тъмно и огладневам, трябва да колам него. Ама и аз огладневам. Коля е паяка, брат. Къде е? Да не ме забуде сега. Там виждам крипър. Не му се поддавай. Прекалено. Скелет. Тръстика. Това не е добре. Не отива на добре. Зомби! Бегайне! Оти бе, то е по-лъсно за тепане от крипър. Хора, това беше за този епизод. Спираме клипа. Чао!